отивам на йога. Това е йога студиото. В типичен Бали стил. Мястото на йогата прилича малко на къщичките на Филмстон. Това е нещо като гуакамоле с поширани яйца. Тук има чипс от цвекло, препечен хляб и един сок сега идва. Thank you! Като плата ще ви кажа точно колко ми е излезнало, защото те тук винаги добавят сервис такс, която е между 5 и 10%. И ето какви са типичните климатици за външните пространства в Бали. Те и вътре са такива, просто вътре някой път има и климатици, докато навън е само това, но пак горе-долу помага, защото тук наистина е като сауна. Аз бях на йога клас и в София хода на хот йога, т.е. температура 37 градуса, правим виняса. Ами тук повече се изпотих отколкото в София, така че смятайте, много, наистина е страшно важно. Все едно човек живее в сауна, но пък е добре, изкарват се малко токсин. Така, друго интересно нещо тук е, че почти никъде до сега не са ми носили сол и пипер. Тоест, каквото ви дават, така трябва да го ядете. И всеки път, като помоля, ми го носят в ето тези пакетчета. И после се усетих защо. Вижте какво има в тези пакетчета. Сута как изглежда. Пипера е в още по-лошо състояние. Даже не може да разберете, че е пипер. Той е като някаква такава прах. Явно заради влагата не могат да ги сервират по друг начин, а дори и така опаковани поединично, пак виждате, че не са в перфектно състояние. Те, ако не са ви добре овкусени яденета, ми е късмет. Ще ги ядете такива, каквито са, защото тук солта и пипера не виреят във формата, в която трябва да са. Час и 40 сме пътували на това малко скутерче. То не е лошо, даже е много приятно, просто в един момент всичко ви заболява и гръб, и да не обяснявам какво още, и така просто искате да стигнете, то си изпотявате супер много, тук наистина е като сауна. Там, където отивам, поне се надявам да си заслужава. Това, което исках да ви кажа реално, за 22 км. Час и 40 минути пътуване. Аз съм платила около 12 лева. Тук наистина тези таксита под формата на моторчета са страшно ефтини и са много приятни и по-бързо стига определено, отколкото с кола, просто за такива големи дистанции, по-скоро дълги, леко идва натоварващо. На път за темпъла си взех един кокос. Ето жената сега не го отваря. И студени са, защото иначе не са много вкусни. Мисля, че се пада някъде към 4 и нещо. Сега има много по-ефтини със сигурност, ама тук се водим на туристическа дестинация. Пак бих казала, че е добре. Пак е някакъв ритуал. Минава се тук, за да се стигне до тях. И така ще сте благословени. Мисля, че ви правят някакъв ритуал с ориз на челото. Сега ще разбера. Но да, вижте колко интересно ме гледат. То така, забавляваме се. Вече се връщам, накратко да ви обясня. Наплисках си лицето 3 пъти
не знам с какво ме намазаха, нещо по челото и ми налепиха ориз. И пак, както навсякъде в тези храмове, искат да направите някакво дарение, парично съответно. И това е. Сега надявам се да са ме пречистили, да има някакъв смисъл от цялата нещо, но най-малкото символично си заслужавате. Ако сте тук, не го пропускайте този ритуал. Дойдох на известните Талаганг оризови тераси и сега се разхождам. Исках само да ви разкажа за една ситуация с жена, която имах тук. Тя продаваше по средата на оризовите полета. Сега ще ви покажа даже нейното като магазинче. Ето там долу, където има и като масички човек да седне, да си почина, ако се е изморил. Та тук изведнъж стана страшно горещо, както сутринта валеше проливен дъжд, така се промени от сега за сега. Но да, тук хората просто са толкова мили. Това, което съм чувала и че в Япония се прави, покланят ви се за някакви страшно малки неща. Примерно тук може да се направи дарение, което ако го обърна в лева, се пада някъде около 1,50. И то получавате вода за тези пари, не е само така да ги дадете. Не преброих колко пъти ми се поклони тази жена, но толкова мила и навсякъде са така. Просто наистина като народ са толкова гостоприемни, сърцати, някакси много чисти хора. Много чисти хора. И определено прави впечатление, аз особено ако го сравна с хаотичната и изнервена среда, която живее в София. Тук е някакси такъв един духовен мир. Може да усетите и да постигнете, особено ако се позадържите. Малко задъхано ви говоря, защото тук има изкачване. Ето вижте как изглеждат въпросните оризови тераси. Там далечината, това, което виждате, са някакви кафенца, ресторанти и тук люлките са също много известни. Даже ето там, но не знам дали ще може да го видите на камерата. Има някой, който се люлее и ви правят такива естетични снимки, които са на фона на терасите. И ако сте в Убуд, това задължително трябва да ви е основна спирка в маршрута. Така е направено, че да може да ги обиколите целите. Целите, нали, там където е пешеходната част, прави се като едно кръгче и после се връщате обратно на изхода. Чела съм, че е по-добре да се идва по изгрев, за да няма толкова много хора.
Но, честно казано, в момента съм си самата в тази жега. Разбираемо. Сега вече не знам как е на атракциите. Може би при люлките се събират малко повече хора, но пак не е супер натоварно, така че по някакъв начин да ви се развали този експириенс. На моменти в прехода си има такива етапи, малко се едно сте в джунглата. Особено сега в дъждовния сезон, той и кално, ви препоръчвам за Бали основните обувки, които да си вземете, просто джапанки. Може би в един друг по-сух сезон би било окей, но сега, както чувам тези звуци, тук почти навсякъде е така, поне в Убуд. Всичко, което ви разказвам в момента, важи за Убуд. Ще видим как е в следващите райони на Бали, но си е доста диво. Навсякъде локви, као, той в града е така, във всеки един момент може да завали и нали, не дейте да се изхвърляте с някакви много скъпи и модерни дрехи, а това е другата атракция, както ви бях показала. Такива люлки и ви пускат да се лелеете към оризовите полета. Тук на много места и с оризовите полета има такива като малки заведения, силно казано заведения, по-скоро като малки дървени къщички, откъдето най-малкото да си купите една вода, примерно, или да си починете под сянката. И се запознах с един човек, който беше всъщност на това място. Той явно изкарва по някакъв начин допълнителни пари. Също с тези люлки се занимава, продава някакви напитки. Но като се заговорихме, се оказа, че главната му професия е всъщност оризов фермер и ми каза, че живее. Ето, там се пада къщата му. Гледайте. Тук не знах, че има хора, които живеят на тези тераси, но то всъщност преди всичко си е било оризово поле. Това, че после е станало туристическа атракция, е съвсем друго нещо. Те са го обособили, но то активно продължава да си е плодородно оризово поле и си има хора, ако се загледате, които си работят и събират ориза, засаждат го. Това е много интересен процес. Да, не си мислете, че е направено изцяло за разходка на туристи. Look the other side. Look the other side. Look up. Open your hand. Open your hand. Baby las manos.